Това е най-скъпият кон на земята. Запознайте се с Пер Санкарап, жива легенда. Този кон не е просто бърз, той е нереален. Някои казват, че може да достигне скорости, сравними с тези на градска кола. Сега ми кажете в коментарите, кое животно според вас е по-бързо. Пер Санкарап представлява абсолютния елит на коневъдния свят. Според легендата, произходът му се проследява до Германия, но ще ви оставя да обсъдите това по-долу. Стойността му е също толкова безумна, колкото и репутацията му. Цените могат да достигнат 100 милиона евро, а слуховете разказват, че богат немски купувач веднъж е платил над 200 милиона за един кон. Но скоростта не е единственото му оръжие. Този кон е известен с изключителната си издръжливост, способен да изминава стотици километри, без да забавя скоростта. Ето защо се използва в състезания по целия свят. Мощно сърце, стоманен ум, ултралеки кости, аеродинамичен профил, създаден за представяне. Всичко в този кон е създадено да доминира. Експлозивна скорост, невероятна издръжливост и характер, изкован за победа. Така че следващия път, когато някой каже, че това е просто кон, Yürü bile yalan dünya, sana konan göçer bir gün. İnsan bir ekin misali, seni eken biçer bir gün.